Здравейте, бирени приятели! Тук днес ще говорим за белгийската секция, която ще ви покажа сега. Нека започнем с Лефе, която е брюн и блонд. Те може да се характеризират с това, че тази е светлата, тази е тъмната. Лефе, както знаем, е от 1240 година създадена. Доста стара и хубава бира, белгийска. Може би една от белгийските класики, които са. До нея са Лашув, които имаме в момента три серии от тях. Блонд, череша и IPA. Също, нали, белгийска класика, доста, нали, приятна биричка. Можете да опитате и квак с много интересно име. Особено когато пиете, квак става доста добра заигравка. Нейната специфика е чашата, която е на квак. Тя е с дървена поставка и прилича на... като е проветка, такава химическа, доста добре е направена. Това е една стара традиция, когато още през 1791 хората си я носили тук до крака. Това са манастирски бири, Бернардос, както виждате, това е, нали, лицето, което е свещеник, който се занимава с, нали, производството, защото така те се и самоиздържат самите манастири. Те са 4 вида, белгийска бяла бира, трипел, който е с горна ферментация, и две тъмни бири, които, нали, тази е по-лека, тази е по-силна, и характерната чаша, която... Заповядайте да пробвате и очакваме ви с нетърпение.